Няма да се вмериш. Се вмериш до София. С черната кола. Това бяха с вмезена на хладилната кола. Това течение ли е или следа от кораб? Следващия път няма да му прача. Ама аз друг път не знам да решим към така ти. Да. Изключи се един и този и на... На инерция. И на чувство. И се да е обратно си. Най-хубавите моменти влизането в пристанище. Та малка лодчица сега какво точно иска? Вечера за такива като тебе, но ми се бросат с тези.
трябваше да си ям рибка като вас. Аз си наскара. Абе, приписвай от мене. А, да. Виж как Крисо... Рядко прави грешно. Нито такова, ами не, то винаги като не си такова, приписваш от този, който знае какво прави. Да. Нали, като ти някакъв и като не знаеш какво, чакаш първо местния да си поръча и тогава и ти. И кажеш от същото. Иначе се минаваш. Обърка се женицата. Тя виж каква е кукалейка сега. Прибирай живарника, докато не се не е смачкан. Виж колко. Ти бяга да остави вайцата. Оставиш вайцата на земята и бягаш да вземеш това. Виждаш ли? Така се. Какво трябва да вземеш? Ай, се вземеш. Аз толкова. Първо се пръсваш въртове на тия книгтори. Чеки си. Гледаме се тук какво става. Тук се завързва. Се трябва първо там на пушката. Той чека. А, митът. Оставате! Добре! Тя че ще удара. Нема се. Отваряме. Главно, браво бе! Браво бе! То се затвори на очи. Това как го стиска па сега? Бяхме на турбените катери и имаше фъргало въжето. Отиваме във Варда на това и нали имаше да плезат кълнето с такова стъклина. Като върлих фъргалото и чупих стъклата. Да, на кулата. Обаче ще те седи на отпуска веднага. Какво фъргало бе? Връзва се едно топче. Тънко въже. Ага, да, да. И към него той прибира тънкото и тръгва да. И това въже плава отгоре. Да. Може и така да го бъдеш, има един начин отдолу между краката и... Ага, да го целиш. Има два-три начин. Да. Ми кажи нещо, къде беше до сега? Къде беше? Къде? Мъжът ти те търсеше през цялото. Къде ходиш ти? Той не е ревнив. Кажи, къде ходи, кажи. Аз му викам мъжа ми, но ние нямаме брак, интересни са.
Това са подробности. Въпросът мен ме интересува къде беше. Ходих долу да дремна. Абе, беше за риба, бе, моме. Ей, свърши ми батерията.